Понеделник вечер с тълковен речник. И нашите любими басни. Този път, в месеца, в който дадохме своето доверие на нашите избранници в Народното събрание, избрах баснята на Крилов «Селянинът и змията». Змия при селянина се довлече и рече му: «Съседе, да живеем дружно, от мене да се пазиш не е нужно. Ти виждаш, че съвсем съм друга вече и кожата си ланска съм сменила». Ала селяка тя не убедила. Той пипнал търнокоп, рабат и казва й: «Макар че кожата ти нова, сърцето ти е пак отрова». И пратил я на оня свят. Изгубиш ли веднъж доверие, тогава променяй външността си колко щеш. Под нея няма да се оттървеш и на змията участта те сполетява. Доверие. Тълкуваме. Вяра в добрите намерения на някого, в неговото благоразположение, в порядочността му, взаимно доверие. Кой заслужава доверие? И вяра. Имаме ли вяра в това време на предателство? Ами това е. На кого даваме доверие? Дано пак не са ни излагали. Хубава вечер и помислете си. Както е казал поета Вапцаров: «Може би искате да я сразите, моята вяра в дните честити». Ами хайде да вярваме в дните честити.